Първо да се сетим отново, че, Даре, слушай, днес е ден на музиката. Тази връзка аз ще представя следващия ни гост, който въпреки, че е пиар експерт, пее и има няколко песни, става дума за Максим Бехар, който има нова песен с Мишо Шамара и сина му. След като първият ви дебютен сингъл, посветен на пиар индустрията, първата песен в света, посветена на пиар индустрията, PR We Are, така оглави класациите в американското R&B радио Hot 21. Вие вече осъществихте един друг ваш музикален проект, видеоклипа на хитовата песен Runaway, вече е факт. Разкажете ни за нея. Направихме следващата песен с Мишо Шамара, с неговия син, малкия Шамар, както аз го наричам, или Лил Ша. И включихме също и Сара Харлсън от Нешвил. И тази песен се казва Runaway. Идеята беше моя, текстът е мой, музиката е на Лил Ша. И заедно работихме върху аранжимента с него. Защо Runaway? Защото поколението Gen Z, което ние наблюдаваме между 18 и 25 години, се характеризира с това, което аз наричам лесното поколение, което, слава Богу, разбира се, това поколение никога не е имало проблеми, никога не е имало трудности, всичко му е било направено, ученето, квартирата, колата, всичко е готово. Не дай Боже на всяко поколение от тук нататък да бъде така, но те много бавно взимат решения. И аз направих песента Runaway, с която исках да им кажа: направете промяна в живота си, не се притеснявайте да избягате от зоната си на комфорт. И така завършва самата песен: избяга от зоната си на комфорт. Да, всичко си има цена, да, може да имате трудности, да, може нещо да не се случи, може да имате провали. Обаче трябва да се опитва, и за да се опитва, трябва да избягаш, това е Runaway, от зоната си на комфорт и да поемаш рискове, да поемаш отговорност. И се получи една прекрасна песен, тя също се качи до първо място на Hot 21. След успеха на тези два музикални проекта, подготвяте ли трети? Записахме трети проект това лято, буквално преди 10 дни. Това е песента, към която винаги съм се стремял. С рап музика искам да говоря за България. Защото една от големите ми болки през тези 30 години е, че България не е достатъчно брандирана, особено зад океана. Тук в Европа някак си, Франция, Белгия, Германия, UK, хората знаят къде е България. Зад океана, в Америка, България е нещо, което е някъде там в Европа, близко до Русия или близко до Гърция, до Турция, до Сърбия. И направихме тази песен, която е посветена само на България. За първи път ще кажа сега, тя се казва Viva България. И ще чуете Viva България съвсем скоро. По този начин искам да дам моите 500 да направя България малко по-достъпна, особено до слушателите зад граница, а ние двете песни първо ги пуснахме в Нью-Йорк, така че те се подвизават там известно време преди да дойдат в Европа. Хубавите неща в живота на човек случайно и неочаквано ли се случват? Не, има някои неща, които са планирани. Тези, които се случват неочаквано, са най-красиви, защото ние се изненадваме от тях. Моята формула е следната. Умения по усилия, по концентрация. Значи трябва да имаш някакви умения. Да положиш максималните усилия да постигнеш това, което искаш и да се концентрираш максимално. Обаче внимание, това е умножение. Ако един от трите множителя е нула, крайният резултат е нула. Всички ние имаме проблем с концентрацията. И аз се опитвам да овладея концентрацията и това ми прави живота интересен и смислен, творчески, по-креативен и по-интересен, което е супер важно. Аз истински се възхищавам на Максим Бехар. Имам чувството, че даже се е отдал преди всичко на музикална кариера. Много активен, нова песен ще подготвя. Иначе е прав за концентрацията. Просто с много неща се занимаваме ние днес. Много ни е динамично и напрегнато. И някакси все по-малко така отдаваме усилия и време. Поради да ги правим всичките. Неща. Точно така. И понякога и аз се ядосвам на себе си. Има някакъв... Защото и аз много неща се занимавам. Те, Крис, има някакъв вреден за мен култ към мултитаскинга в днешно време, защото такива са годините, трябва да занимаваме с то неща едновременно и се гордеем, че успяваме. И наскоро си говорих с моят терапевт, той ми каза, че това е нещо много вредно и то в такива пропорции, в които ние изобщо не си даваме сметка, че си вредим. Примерно аз я разказвам как съм бил на тренировка и съм слушал подкаст. И тя ми каза, ама защо си слушал подкаст? Тренираш, гледаш птичките, гледаш лоста, почиваш си, оставаш сам с мислите си, а не мозък.
мозъка да върши едно, тялото да върши нещо съвсем друго и двете страдат в целия процес. Това защото ни избягвахме от концепцията за почивка и за това колко е важна и някакси в последните години повечето хора смятат, че ако си почиваш, си пилееш времето, а ти не си пилееш времето, ти събираш сили, за да си вършиш работата качествено. Той е готино в едно такова, както вие го наричате, мултитаскване, а аз си го наричам поемане на много отговорности. Така е. Това е... Вижте се, аз пък не съм против това нещо. Напротив, то може да се случва. Но, когато се захванеш с един проект, карай го до края, изкарай го и тогава започни нов. Защото ти можеш да искаш едновременно. Примерно аз, нали, както съм артист, защото не мога да дам друг пример, затова ще дам пример с артист, искам да пея, да играя, да танцувам и да свиря. И ти ги правиш тия работи? Не, не мога да свиря, да танцувам, мога, ако ми сложат хореография, за пеенето да възпроизвеждам правилно тонове, но да играя мога. И сега... Ако искам да направя нещо, или ще правя песен, ще я изкарам, ще я завърша, ще я пусна на пазара и тогава ще се концентрирам да работя нещо друго. Нещо така нататък. Разбирате ли ми какво имам предвид? То това не е мултитаскинг, ти едно след друго ги правиш, което е здравословно. Да, но са няколко неща, в смисъл пак са някакви в различни посоки. Но не в пак един и същи момент. Да, в един и същи момент не бива. Пак дай се неща, в които каквото и да говориш си добър. Ти стана да, в шансовалното ни шоу на второ място. Още неща, които и те радват, и ти е приятно. Аз продължавам да се дразна с това излизане на, от зоната на комфорт. Да. Много харесвам Максим Бахар. Мисля, че са взаимни симпатиите ни, но тук не съм съгласна. Възможно е при много младите хора, които още не са открили пътя си, още си мислят, че тук има, това ще правя, защото ми е удобно, спокойно, да трябва да правят това излизане. Но ние, зрелите хора, ти цял живот работиш, вървиш в някаква посока, за да си създадеш един уютен свят, един комфортен, да се чувстваш добре, да имаш удобството да намираш и време за приятели, и за почивка, и да работиш нещо, което ти харесва. Зор ли да излезем от тази зона? Защо? Ма и това, което правиш и което ти харесва, това не значи, че не се чувстваш комфортно, въпреки, че може да ти създаде страшно много усилия и трудности. Примерно да... Примерно твоята работа, да ставаш сутрин в 5:30 всеки ден, да вземеш целият сценарий на цялото предаване, това, да ти мине през главата цялото това нещо, да ти мине преданието през главата, това, което правиш всеки ден, това не е лесна работа, това не е нещо, което просто не ти създава трудности, а ти създава ти трудности, защото е трудно, но пък ти носи удовлетворение и това е твоята зона на комфорт, независимо, че ти носи трудности. Не, това се превърна в ужасно клише, зона на комфорт, даже мисля, че се изпразни от съдържа. Какво беше да се подиграхме пак за някакъв клише, да беше много популярно, вече малко чумя и по-малко взеха да го... Сега почва брадъра и ще бъде аз бях себе си в брадъра, влязам като себе си, излизам като себе си. Аз бях себе си, това е игра, но аз бях себе си. Вижте сега, една реклама виждаме и много готини гости, още не съм казала днес, кои за знаете. Да. Албена Михова идва в студиото, ще заболяваме, ще смеем, ще е капитан на единия отбор и нейния син Мартин, чакам го с нетърпение. Не, не се знае. Той е влизал в студиото. Baby, it's in your nature. Just let me...